Извинете, че спрях. Ще има 4 клипчета. Ще ми и 4. Сега да отворим. Вау. Уоп. Сега това и това. Ето я фигурката да я отворя. Сега ще ви покажа стойката. Ето е стойката. Това е подставка за оръжие. Каквото искате, нямаше оръжие. Това са и гумите. Да, гумите. Сега да си сложа маската. Ще изключа нарочно клипа, за да обърна към мен лицето.